ще бъдете изненадани. Няма да коментираме събитията в държавата, няма да коментираме директно премиера Бойко Борисов, ще коментираме неговите гербери и тяхната роля в политическият, административния и стопанския живот в град Пловдив, втория по големина град в България. Тук в студиото е господин Слави Георгиев, общински съветник в Пловдив. След малко ще включим по телефона кмета на Пловдив господин Славчо Атанасов, за да разберем какво се случва в Пловдив. Но, за да задържа вашето внимание, за да задържа интригата, нека да ви кажа, имаме уникален филмов запис. Филм сниман от самите гербери преди една година, когато се провеждат частични избори в район Източен в Пловдив, с образователна цел, с рекламна цел или просто от глупост, герберите заснимат кадри, които ги компрометират като потенциални клиенти на прокуратурата. Ако, разбира се, изобщо България може да има прокуратура, тъй като прокуратурата в България при всяко правителство след 1989 година е обслужващ офис на управляващите, а не честен, справедлив и обективен играч в българската съдебна система. Да, подчертавам това, българската прокуратура е изцяло корумпирана и тя няма да реагира на това, което сега ще ви покажем, тъй като няма да и нареди министър-председателя Бойко Борисов. Казвам добре дошъл в нашото студио на господин Слави Георгиев. А преди това, много ви моля, уважаеми зрители, отговорете с СМС на този въпрос. Трябва ли днес премиера на България Бойко Борисов да се извини на нацията заради своите корумпирани депутати? Тъй като днес на заседанието на ГЕРБ беше решено депутатите не само да дадат половин заплата през месец декември в касата на ГЕРБ за благотворителни цели, но и да се извинят на своите избиратели. Сиреч да се извинят само на избирателите на партия ГЕРБ. Но Бойко Борисов е премиер не само на избирателите от партия ГЕРБ, а на всички български граждани, независимо дали са гласували за него или не. И като един от тях, който не е гласувал за него, но съм управляван от Бойко Борисов, смятам, че ние трябва да го попитаме и той трябва да отговори. Трябва ли той да се извини на нацията заради своите корумпирани депутати? Господин Георгиев, след малко ще започнем да показваме тези видеа, които показват какво става в Пловдив. Бихте ли ни очертали картината на случващото се в Пловдив от една година насам? Всъщност не само от една година, от малко повече, от времето, в което ГЕРБ оглави държавното управление и Бойко Борисов е министър-председател на Република България, Пловдив е поставен под една икономическа блокада, въз основа на която първо държавата не изпълни свои договорни задължения към община Пловдив и не преведе само за тази година 15 милиона лева, а за до година още 15 милиона лева, които също са дължими към община Пловдив за приемането на Софийски бали буклук, също не са заложени в държавния бюджет. По този начин 30 милиона лева държавата ги спира към община Пловдив. Второ, държавната субсидия на Пловдив към Пловдив беше орязана с над 6 милиона лева само за тази година. За до година намалението на бюджета на Пловдив е огромен. Но най-фрапиращото нещо е това, че държавата, чрез министър Симеон Дянков, спря отпускането на заем от Европейската банка за възстановяване и развитие към община Пловдив за възстановяване на инфраструктурата в размер на 30 милиона лева, какъвто заем в същото време беше отпуснат на община София и на община Варна. Но за община Пловдив не беше позволено да бъде взет този заем, който тук ще ви кажа един много интересен факт. Този заем беше спрян чрез едно писмо на една софийска фирма с оборот от 4000 лева годишно, която фирма е собственост на Силвия Алексиев, съпруг на Геновева Алексиева, депутатка, която се прояви за втори път само преди 2 дена, отивайки да си вземе подарък за 5000 лева. Тоест, чрез един откровена манипулация на нещата. Обобщено може да се каже, че само в рамките на една година към община Пловдив, благодарение на ГЕРБ, са спряни 50 милиона лева, които щяха да влязат в пловдивската икономика и в пловдивската инфраструктура. Сега аз предлагам да показваме и веднага да коментираме видеа заснети от камерата на партия ГЕРБ. Питам се, те нямат ли някакъв срам или притеснение, че това един ден може да се види, да се покаже. Първо видео, уважаеми зрители, ще видите как се инструктират представителите на партия ГЕРБ в Пловдив по време на избори да класифицират, да обявяват като невалидни колкото се може повече бюлетини. Звучи ви невероятно, звучи абсурдно, но е факт. Сега ще чуете, ще видите как се случва това. Моля, видео. Основните акценти набелязвам в седмицата. В сряда и четвъртък
По-скоро в четвъртък ще направим обучение на нашите представители в секционни комисии, основно в училищата, които са в Столюпиново. Основно в тях, защото броят, който имаме на невалидни бюлетини в момента, не е този, който искаме да имаме, особено в тази част. Имаме тук няколко начина. Господин Захов, мога да го похваля, направи няколко невалидни в неговата секция, но като цяло броя на невалидните бюлетини не е най-добрия. Всички знаем, че това е един от начините, с който може да имаме предимство. Основното за нас мероприятие, което е свързано с обучението на хората в секционни комисии, това ще бъде в четвъртъка. Най-вероятно ще бъде обаче по-късно. Най-вероятно ще почнем от 7:30 някъде. Ще ви кажа сега след малко защо. От 7:30, докато свършим. Там ще си говорим основно за самия изборен ден и за това как се брои. Това трябва да се коментира. Ами, това е областният управител на област Пловдив, върховният представител на българската държава на административна област Пловдив. Тук мисля, че нещата са еднозначни. Управляващата партия, която взе властта в България с обещанието ще въздаде справедливост, че в България порочните процеси ще бъдат спряни, че всичко това, което се случваше по време на прехода, ще приключи. Виждаме, че върховният представител на тази партия в Пловдив, който не само че областен управител, но е председател на партия ГЕРБ в Пловдив, говори еднозначно за това как не е доволен от броя невалидни бюлетини, хвали техен член за това как е произвел необходимото количество невалидни бюлетини и призовава към това да бъдат обучени хората как да произвеждат още по-голям брой невалидни бюлетини. И сега, ако позволите да се прехвърлим от Пловдив в София, спомняте си частичните местни избори в София по-миналата година, когато дори от Американското посолство реагираха, че изборите се провеждат с прозрачни пликове. Второ, имаше ненормално висок брой невалидни бюлетини, заради което Ян Янев и неговата партия сезираха съда. Знаем как завърши цялата история, но фактът, че има прозрачни пликове, през които се вижда за кого си гласувал, не е ли достатъчно основание да говорим, че управлението на партия ГЕРБ, с участието вероятно и на други партии, но водещо е партия ГЕРБ, тъй като тя е тази, която, както виждаме, съветва своите избранници и своите лидери как да обявяват за недействителни на бюлетините, че фактически изборният процес в България вече е опорочен. На вечерята го казвам това на общинските избори до година и президентските. Вие като юрист не се ли страхувате, че ние участваме в един спектакъл с предварително известен край? Като човек съм притеснен, тъй като най-вече тук трябва да говорим за морал и когато в една държава човекът, който трябва да брани държавността и законността, именно областният управител, директно говори за невалидни бюлетини, за техното увеличаване на брой, тогава става страшно. Това е на първо място, което трябва да се гледа в случая. Добре, как се коментира в Пловдив това признание, че трябва повече невалидни бюлетини да имаме? Градът се тресе вече от коментари по този случай. И така някои опити да бъде потулен този случай, да бъде неглижиран, да бъде обяснено, че едва ли не този филм е нещо нормално, нещо напълно, което се случва всеки ден, което е разрешено и да представлява никакъв проблем. Но хората вече научиха и нещата са изключително притеснителни. Сега предлагам да минем към видео номер 2. Ще го представите ли като подготовка на нашите зрители и да го видим без да го? Нека да не коментираме преди да видим и доведат вашите зрители. Видео номер 2, уважаеми зрители, подгответе се за това, което ще видите. Това е стила на работа в партия ГЕРБ. Колкото се може по-невалидни бюлетини, колкото се може в случая повече купени гласове, независимо от къде е видео. Това, което сме поели като ангажимент, са да се посочи един блок, в който ние да вкараме техника от ВК, да почне почистване на изборните помещения. Най-вероятно това ще бъде Сокол 4006, в който имаме информация, че можем да пробием. Основните гласове на ДПС дойдоха от Соколите в събота, особено след 5 часа. Дигнаха Соколите, там са най-неграмотните и по принцип там това са им резервите. Защото трудно хората се убеждават и агитират предварително, те просто се вадат, но в момента, в който са необходими. Така че в 5 часа те извадиха точно този контингент от Соколите. Затова сега Петров основно е в квартала и ние основно ще почнем да работим в Соколите.
Другото, което ще направим в съботния ден, трябва да имаме свободни хора, които да бъдат мобилни и с техника, която може да превежда хора, да водим роми, основно от Евангелийската църква. Аз един път бях, Петров беше в тази евангелистка църква, там се събират над 250 човека, които са евангелисти роми. В събота ще направим молитва. С пастора ще се разберем. В събота да има молитва сутринта в 9 часа в тази евангелистка църква. И както се молим за Исус, по 4, по 5 да гласуват. Затова ще ни трябват обаче хора и поне 2 коли, които ще бъдат обаче ромски коли. Ще намерим хора с роми основно да извеждат. Ние ще имаме по един наблюдател, само да видим, че това се случва. В събота ще направим молитва в 9 часа и както се молим по 4, по 5 да гласуват. Ама това не ги ли е срам да го говорят и да го записват? Какво означава това? Чувство за безнаказаност или може би това е официален инструктаж към всички лидери на местно ниво в ГЕРБ, за да се спечелят изборите? Не се ли страхува, че тази информация ще изтече както изтече сега? Защо? Кажете ми като юрист, ми отговорите, защо не се страхуват от последствия? Отново ще ви отговоря като човек. В ноември месец 2009 година определени хора от ГЕРБ, които са главни участници в този филм, са се чувствали безнаказани и са били в една еуфория от това, че ГЕРБ се спечели изборите в Пловдив. Явно са имали, може само да гадаем какъв гръб, но те са очаквали, че всичко им е позволено, всичко им е разрешено, те са над закона и могат да правят всичко. Забележете много важни моменти в началото на този клип. ВиК ще влезе в блок. Какво означава това? Да. Пловдив ВиК е държавна фирма. Държавната фирма се използва за партийна пропаганда няколко дни преди избори. Тук можем да запитаме, партия ГЕРБ заплатила ли е за услугите на тази държавна фирма или тази държавна фирма след изборите станала някакво частно владение на партия ГЕРБ? Как се случва така, че държавни фирми са използвани в предизборната кампания, за да извършват партийни услуги по време на избори? Това е първият момент. Вторият. Става въпрос, вижда се, за един така наречен контролиран вод, за който медиите в България 20 години гърмят по време на избори. Тук го чуваме много директно как се случва това нещо. Отиваме в църквата, разбрали сме се с пастора, гласуваме, след гласуването с наблюдатели наши, отиват, караме хората да гласуват. Тук е отговорността, разбира се, и на църквата, на Евангелийската църква, която участва в тази афера. И аз се питам, не трябва ли да им се потърси морална отговорност, ето в момента го правим. Тях Господ ще ги съди, но в случая дори не мога да си помисля как може да се използва религията на хората, тъй като доколкото виждаме, най-вероятно може да се гадае, че тези хора дори не предполагат, че ще бъдат използвани тяхната религия за това да бъдат в изборния ден, да им бъде казано за кой да гласуват и дори да бъдат извозени от църквата до изборната секция, за да упражнят своето право на вод. А сега предлагам зрителите да видят как се събарят къщи или по-точно как не се събарят къщи, когато ГЕРБ е в състояние на предизборна кампания. В Несебър не предстоят избори, затова могат да се съберат къщите на бедните несебърци, но вижте в Пловдив как се пазарят със събарянето или оцеляването на къщите от партия ГЕРБ видео. Петю каза, че няма да събаряме къщи, което е верно. Ще се опитаме да ги узаконим, но не всички и не на всяка цена. Казваме ви честно, къщи, които са върху някакви комуникации, кабели, парно, топловоди, няма да бъдат узаконени, но няма да бъдат и съводени. Трябва да бъдем откровени. И другото, което искам да ви кажа, с две думи. Ако Петю не спечели изборите, ако спечели Яшара, пари няма да има. Ще се продължава в остата. Ако Петю е кмет, ще има пари. Ако Петю е кмет, ще има пари. Ако не, няма да има пари. И това се говори открито пред избирателите. Това е депутат от ГЕРБ. Депутат от ГЕРБ. Избирателен район, 16 избирателен район Пловдив. Антони Йорданов. Тук не знам дали това ще бъде основно избирателно послание на ГЕРБ на предстоящите местни избори само след 10 месеца. Дали това ще бъде тяхното послание. Ако гласувате за нашите кандидати, държавата ще отпуска пари. Ако не гласувате за нашите кандидати, пари на общините няма да бъдат отпуснати. Това община Пловдив вече го изпитва една година на гърба си и е подложена на икономически геноцид, въз основа на това, че нито кмета, нито мнозинството в Общински съвет в Пловдив са от ГЕРБ. Сега разберете ли защо Бойко Борисов с нощ не нареди да им държат по половин заплата, само половин заплата и нищо повече? Защото неговите депутати в Пловдив какви ги вършат се вижда от всички. Заради това изявление на депутата от Пловдив трябва да напусне парламента.
подобно изявление и бих казал в някои отношения антиконституционно. Но сега ще видите какви ги сипе и мели един друг активист от партия ГЕРБ в Пловдив. Подгответе се за това, което ще видите видео. Ще си имаш време да възстановиш средства за 80 литра. Не за 40, за 80. Не ги ли възстановиш? Имат снимка. Както на тебе, така и на твоя караш. С автомобила и още вече в 6 ще дойде да се приберат.